Попладне, празникът в Бачево продължава. Сега обаче отделям точно няколко минутки за свиден човек. Човек, с когото не само споделяме едни идеи, не само имаме общо вдъхновение, но мислите ни така се преплитат, че можем спокойно на сцената също да изразим емоция, глас, сила. И всъщност това е всичкото, което ни свързва в днешния празник. Един от главните организатори, за да се случва днешният празник, е Ивайло Стоянчев, хореограф към Народно читалище Самообразование 1928 година. Приятно ми е да кажа честит празник и на много елета! Честит да е, Иве, празника! Тази година за пореден път доказваме на себе си преди всичко останало, че устойчивата, сплотена екипна работа дава резултати, каквито не сме и очаквали даже. Стадиона ври и кипи от ентусиазъм, от хора, които са тук по една или друга причина, радват се на различните сегменти на празника и просто мога да кажа, че съм изключително горд от начина, по който се случват нещата тази година. Все повече надежди, все повече сбъднатости имаме от година на година. Още повече и по-цветни хора са тук. Как става това? Тази година ни е най-цветната от към гости най-вече, от към програма също така мога да кажа. По принцип, логично би било, когато едно нещо се случва вече за няколко пъти, няколко поредни години, в случая на нас 3, нали, да става по-лесно някакси. Но самия факт, че са все повече участниците, че са все повече гостите, че са все повече и повече мероприятията, случващи се в деня, държат емоцията, вълнението живо, нарастват заявките, нарастват отговорностите, нараства вълнението, емоцията и мисля, че все още има на къде да продължим. Със сигурност аз вярвам, че фестивала вече е време от до година да бъде 2 дни. Не е нужно да се събираме в ден. Това, което затвърждаваме много, това, което мен лично ме вълнува, а вярвам и, че нашата публика, какво затвърждаваме с тази годишния фестивал? Ценности, добродетели, една дума, която да остане и да звучи така, че за до година да я припомним и да я пресътворим наново. Тази годишното издание, ако трябва да го опиша с една дума, тя би била обединеност или сплотеност. Една от двете в момента ги виждам като равностойни, просто, пак казвам, за пореден път доказахме пред себе си, че работата в екип е тази, която бута всяко едно начинание в по-голямо от един човек напред. С тази обединеност, с идеята, че всичко се случва, да, и то е много по-лесно, когато сме заедно, защото не само, че имаме повече енергия и повече сила, ами наистина в мислите си дори сме обединени. Аз го доказвам, тъй като мислейки за заглавието на нашия спектакъл, преди да напиша на Ивайло в цедилката на Трите хълма, той написа да, спектакъл ще се казва в цедилката на Трите хълма. Предстои да видите и това ще се случи в 19 часа на сцената на Бачево празнува. Песен ми попейте, хороза играйте. Песен за гората, танц пък за душата. Час по час за всеки месец, ден по ден за цялата година. И времето се роди от повик, а годината от песен. И се търкува на приказката, като шепот край огнището, когато светът е тих, а душата слуша. Януари. Сняг се сипе, благослов се рони.
Януари пристъпва бавно, с тежки стъпки, сякаш всяка крачка му тежи от векове. Той е старец с бяла дълга брада, в косите му са вплетени снежинки, а очите му са ледени езера, в които се оглежда небето. Казват, че всяка сутрин той издухва мъгла от шепите си и така рисува скреж по прозорците. Февруари. Виното пее, а земята слуша. Февруари е млад и буен, брат на Януари, но с огън в кръвта. Наричат го Малък Сечко. Сече той зимата и път отваря на слънцето. Ту студ, ту слънце, ту вятър, ту тишина. Има си нож от лед и перелина от облаци. С трифон обикаля лозята, шепне на корените и ги буди. Март. Бяла и червена за здраве и любов. Баба Марта е древна, по-стара от времето, с забратка червена и риза бяла, везена със слънца и звездици. Тя е ту добра, ту гневна, като самата природа. Когато се усмихне, слънце щастливо грейва. Ядоса ли се, сняг вали, а вятър вихрушки навретено завива. Април. Безкорен цветенец цъфти. Април е млад момък с венец от теменуги и риза везена със слънца. Всяка сутрин той целува росата и събужда цветята. Но влюбен е в самодива, която живее там, във върбата край реката. Година след година цветя уханни той носи, а тя отвръща му с песен. Песента пък поема я вятъра и литва по света да събужда земята. Май. Където мине зелен Георги, трева веднага пониква. Май пристига на бял кон, с венец от коприва и сагне в ръце. Свети Георги стадата изкарва и плодородието повежда. Нивите обикаля и шепне на семената, да ги събуди. Пробудели за Скопие земята, тучна трева израства и цяло пасище там става. На Гергьовден росата лекува, а венецът от зло ни спасява. Юни. Билка без песен болест не лекува. И юни носи тайна. Слънцето се издига най-високо, с роса се умива и на света се усмихва. Самодиви умайни танцуват край извор, оставят след себе си треви лековити и тайните свои шептят на водата. Вяра битува, че минали човек под венеца, здрав ще е през цялата година. Юли. Житото покланя се пред песента. Юли е девойка в ленена риза, с сърп в ръка и коса като зряло жито. Тя върви из нивите и се смее, а класовете се кланят и песени пеят. Казват, дъщеря е на слънцето, а песента й за плод е молитва. Когато тя се усмихне, вятърът спира. Божията майка закрилница на дома и женската сила. Вярва се, че благославя тя всяка градина, всяко дете и всяка душа, ако е с грижа. Нощта подрежда звезден венец, нейния знак сред звездите. На всяка молитва прошепва с вяра. Тя отговор дава. Понякога плод, понякога сълза, понякога песен. Септември. Кръстът пази, денят се мери. Септември е мъж с кръст на гърдите. Впил поглед в небето. Денят с нощта се кръстосват. Светлината и сянката наравно се вплитат. В нощ на Кръстова гора молитвите се издигат като дим, а земята ги слуша. Самодивите вече ги няма. Навред не танцуват. Гората шуми, звездите шепнат молитви. Момци и моми се задяват. Края на лятото иде. Октомври.
Листо пада, дума остава. Октомври е по-стара жена, която плете шал от есенни листа и разказва приказки на вятъра. Тя е мъдростта на годината, пазителка на спомени и учителка на тишината. Всяка вечер край огнището сяда и шепне истории за любов и надежда. Казват, че когато падне първия златен лист от дървото, тя започва да брои дните до зимата. Ноември. Който запали свеж с вяра, ще бъде закрилян. Ноември е ангел с меч от светлина и криле от мъгла. На ден Архангелов той слиза на земята, за да събере душите. Той не говори, а когато се появи, всичко замлъква. Дори сякаш времето спира. Вярва се, че той пази портите Божи и води душите към покоя отвъден. В нощта му вълци навън вият и е страшно и студено. Запалиш се свещ, той ще я види. Декември. Песен се пее, чудо се ражда. Декември е млад коледар с калпак и глас, който събужда спящите ангели. В ръцете си държи бъдник и ражда се всяка година от първия сняг. Казват, че носи торба. Пълна е с дарове, а с думи, благословии, песни и заклинания, които пазят дома от зло. В нощта той тръгва по пътищата, невидим за очите, но усещан от сърцето. После сяда край огнището, слуша молитвите на старците и шепне тайни на децата, които само те разбират. Накрая заспива до следващата зима и оставя след себе си тишина, която ражда новото. И тъй, месец след месец, година след година, светът се ражда и преражда в песен и хоро. Всеки месец е дъх от вечността, всяка история нитка в тъканта на времето. Светът е като голямо хоро, върти се, спира, тръгва, но винаги събира ръце и сърца. Той е и гора, и река, и небе, и огнище. Той е в песента на самодивите и в мъдростта на старците, в гласовете на коледарите и тишината на зимата. Светът живее във всяка капка роса, във всяко зрънце жито, във всеки пламък на свеща и във всеки шепот на молитва. Но най-силно живее в танца на самодивите. Те са скритият ритъм, по който дните се редят един след друг. В техните стъпки се пробужда пролетта, в песента им зрее лятото, във вихъра им догаря есента, а в мълчанието им се ражда зимата. Те са нишката, която преплита сезоните и ги превръща в кръговрат без край. Когато самодивите играят край изворите или под звездите, светът диша заедно с тях. Всяко тяхно завъртане е обещание, че животът не свършва, а се прелива. От ден в нощ, от начало в край, от смърт в ново раждане. В танца им се събират и разделят светлината и сянката, радостта и тъгата, видимото и невидимото. И тъй, докато самодивите танцуват, времето никога не спира. Докато времето се движи, светът се ражда отново. И докато светът се ражда, животът продължава. Като песен, като хоро, като чудо, вплетено в сърцето на всяка година. Скъпи приятели и гости на Бачево празнува, Рилска самодива ви представи своя календар Самодивска песен за 2026 година, който може да намерите на щанда на танцовия състав в ляво от сцената. Страхотно красиво оръжие. Следващата пушка е карфиоли, или така наречената карамфилка. Кремъчно оръжие с характерна форма. Дължината на пушката може да бъде от 1,60 до 1,70. Този вид на 19 век с
с дървен приклад, гравиран месингов окоп. Характерни са тепелъците, които са дълги и остри. Добър ден на всички! Честит празник първо! Ние сме национално хайдушко движение, които ще представят оръжие, хайдушко оръжие. На сцената виждате както са били облечени хайдути. Ще започнем с една от пушките. Това е шишане. Шишането е кремъчна пушка с 5-степенен дървен приклад, който е в най-старата форма от арабски тип. По общия си вид, шишането е с тежка и масивна пушка с дължина на цевта от 60 см до 1 метър, която е била правена от турски и български майстори тюфекчии. Равните повърхности на приклада дават изключителна възможност за пишна украса, която се състои предимно от метал, рог и кост, които могат да бъдат в различни съчетания. Украсата по приклада може да се състои от няколко стотици детайла. Шишане. Следващия тип пушка във въоръжение е била арнаутката. Кремъчно дългоцевно оръжие, което произхожда от оръжейните центрове на Шкодер. Изцяло облечена с метал, украсявано с малки плочки седев, гравиран механизъм, златни и сребърни скоби. Тези оръжия са използвани за нападения в засада поради характерния Т-образен приклад. Страхотно красиво оръжие. Следващата пушка е карфиоли или така наречената карамфилка. Кремъчно оръжие с характерна форма. Дължината на пушката може да бъде от 1,60 до 1,70. Този вид произхожда от областта на град Кариофили. Тук отново може да бъде видяна богата украса, метални украсителни елементи, предимно от месинг, златни и сребърни скоби с набивки. Характерен е приклада, който наподоблява лястовича опашка. Следващото нещо от въоръжението на един хайдутин, това са пистолетите, така наречените калкан делен. Произход Северна Албания, Косово, прави се 17-19 век, с дървен приклад, гравиран месингов обкоп. Характерни са тепелъците, които са дълги и остри или къси и остри. Задължително оръжие за всеки един хайдутин. Следващото нещо е ятагана. Ятаганите са основно два вида по нашите земи. Едните са с черни чирини и се казват каракулаци, другите са с бели акулаци. Характерното за тях е, че имат набити послания от Корана от сребро или злато, които показват майстора и за кого е направен ятагана. С това въоръжение е било хайдутско. Виждате момчетата как са облечени, задължително ятаган, два пистолета, нож,
харбия за пълнене на пистолетите, за тъпчене, пушка, фишелъци. Благодарим за вниманието. Може пуфне един, кой носи пуфне с пистолет. Сега ще направим кратка демонстрация на пистолета. Как работи. Дай напред. Страчам от това. Само отпред, само отпред. Благодарим и весел празник. Ама то съвсем коледно си стана. Тръгнахме от капамата, стигнахме до тиквеника и сърмички, лозови, мале-мале. Нали, Иваница да се скочи, не защото не е. Така. Пържено с кисело зеле, картофи и яйце. Гръбка ще дойде на нова година, така че тогава ще го опитам. Това е фудура на двака. Любимото ястие в Бачево. А това е десерта. Кристална. Това е граница с зеле. Ето, специално изкарахте зелник. Прилича на пилен. Много добре. Одобрявам. Ето и кекса. Това е роло. А това Бачево празнува. Заповядайте, да ви е вкусно. На фона на красивите песни, обаче няма празник без трапеза. Хубав хляб с квас и много истинска храна. Ето това е Бачево. Сега обаче ви представям кралица на кухнята Майка Таня. Майка Таня избра да представи своето домакинство с най-красивата трапеза, която се приготвя специално за сватби, сватбарска храна. Да чуем какви са основните компоненти от трапезата на една стара бачевска сватба. Най-важното е да има капама, понеже тя е основното ядене. Направа се от много месо, ориз, цвекло, зеле. След това трябва да има непременно хлеб. Ние го направихме с квас. Значи съвсем стар хлеб, с квас.
Оттам заминахме Шупла. Шуплата също е много, много актуална за сватбата. Целуварчи. Значи тия се направя от незапомнени времена. Основна салата от това време е била в много беднотия и целуварчите се направя от чекани, от сървено стъкло. А целуварчи за целуване или за милуване? Ами тия са и милуване, ама и хапнуване. Трябва и да се хапне. И да има грая на ръчия непременно. С целуварчите трябва да има ръчия. След това направяме непременно трябва да направим и баница с булгур. Ама ятора ми прас, от мисля, че е по-обава, па и внуците ми яда повече с булгур и прас. И я уж до огода на децата. Всичко е да угодя. Да разбирам, че се готвиш и да си посрещаш. Да се посрещам... И сватби да има в къщата, и булки, снахи, дай Боже и правнуци. Дай Боже, от сега си ожених внуче. Майко, какво е радостно. По-е радостно, от като съм оженила баща му. И сега, че се слагам и на младата невеста. От и в нея е живот. Тя. Точно така, живота тече от винаги, от старите, от вашето поколение, всичко върви само напред и нагоре, през младостта, през празника. Дай Боже, повече сватби. Това е посланието, с което завършваме. И сватбарски боб. И сватбарски боб. Седалище 15 септември 1903-1909 от град Разлог. Групата е утвърдена с множество участия и фестивали. Те ще ни попеят, естествено. Запей песен и разболела се Ирина. Сборна група от град Разлог. Аплодисменти за Гердан. За
Моля за вашите силни аплодисменти за група Гердан от град Разлог. Следващата ни група е от същото читалище, отново от град Разлог, но е друга група. Казва се Пирински глас. Тази фолклорна група е с репертуар от автентични песни, като с тях участва на най-различни форуми. Днес в село Бачево ще изпълни "Ай край селото, какво е чудо станало" и загубил съм едно момче. Ай, край селото,
Ай за тебе има люта рачия да пиеш, лудо да ходиш, да пиеш, лудо да ходиш. Ай, подайте, моми, една стара баба на кон да кача да хода. На кон да кача да хода. Ай за тебе има едно мало и момена
Специални аплодисменти за фолклорна група Пирински глас от град Разлог. Заповядайте. Специално помолих сега Нели да се качи на сцената преди да продължиме с обявяването на другите състави, защото всъщност сега е момента, в който искам да поканя госпожа Чаталбашева, която да поднесе на Нели един много специален подарък, специално подготвен от името на кметството и община Разлог. Сега се разбрахме. Уважаема доктор от Нарска, скъпа Нели, нали мога така да се обърна? Задължително. От името на община Разлог, на кметство село Бачево, благодаря за твоето участие в Бачево празнува 2025 година. Ти беше отново наш специален гост. Благодаря за емоционалното водене и представяне на гостуващите ни групи. Заповядай следващата година. Малък подарък от името на кмета на община Разлог и от мое име. Сърдечно благодаря и на всички жители, гости и организатори на този прекрасен празник от село Бачево и от община Разлог. За мен е чест да съм ваш гост и да съм част от това вълшебство. А сега продължаваме отново със същото читалище. Град Разлог, Народно читалище 15 септември 1903-1909 година.
Силни аплодисменти за ансамбъл Разложки мераци. И грамота, естествено. Така, продължаваме нататък. Ако си спомняте, само преди няколко часа имахме друга индивидуална изпълнителка от Банско. Все си мисля, че там всички момичета пеят. Ама то една красота, едни гласове.
Приветствам при мен на сцената Михаела Бояджийска, която, както разбрахте, е от град Банско. Тя миналата седмица е представила града си на детския Пирин фолк, а иначе учи в Благоевград профил музика в Националната хуманитарна гимназия. За нас ще изпълни 2 песни. 3. Добре. Защо не дойде Елено? Седнала е Яна, с нощите пратих на вода Керко. Аплодисменти за Михаела! Пуста
Следващите ни гости идват и те отблизо, от село Горно Драглище. На сцената излизат женска фолклорна група Младост при Народно читалище Слънце 1938, село Горно Драглище. И те ходят по фестивали, и те награди имат. Дошли са при нас да ни попеят, ще ни изпълнят на Стоян гости дойдоа, Сано Кленадо, Я стани стани. Женска фолклорна група Младост от село Горно Драглище.
малите Цапаревски, от малите Цапаревски, Цапаревски, Огражденски, Огражденски, Малешевски, Цапаревски, Огражденски, Огражденски, Малешевски. Гледай ме, гледай, рибе, гледай ме, гледай. Гледай ме, гледай, ой, първолибе, нагледай ми се. Гледай ме, гледай, ой, първолибе, нагледай ми се. Днеска съм тука, либе, днеска съм тука. Днеска съм тука, ой, първо либе, утре ме нема. Днеска съм тука, ой, първо либе, утре ме нема. Отике ода, либе, отике ода. Отике ода, ой, първо либе, града Солона. Отике ода, ой, първо либе, града Солона. Račaj, poračaj, libe, račaj, poračaj. Račaj, poračaj, oj, prvo libe, što da ti kupa. Račaj, poračaj, oj, prvo libe, što da ti kupa. Kupi mi, libe, kupi mi, kupi, oj, prvo libe, silna otrova. Kupi mi, oj, prvo libe, silna otrova. Da se otrova, libe, da se otrova. Da se otrova, oj, prvo libe, zaradi tebe.
Провикна ми се настоян, отстоян, во тая гора зелена, зелена, во тая пирин планина, планина. Во тая пирин планина, планина, во тая пирин планина, планина, от кайдушката поляна, поляна, петея млади овчари, овчари. Момите, момите, појало село големо, големо, потоа село големо, големо. Пада се перат на оро, пада се перат на оро, песни да пеят, да пеят, да пеят, оро да игра, да игра, да игра. Која ќе мома заведе, заведе, која ќе мома заведе, заведе, негово булче да стане, да стане, негово булче да стане, да стане. Снощи си дојдов на госте, Галино моме убава. Снощи си дојдов на госте, Галино моме убава. Галино, Галинче, Галино моме убава. Галино, Галинче, Галино моме издава. Тебе те дома не најдов, Галино моме убава. Тебе те дома не најдов, Галино моме убава. Галино, Галинче, Галино моме убава. Галино, Галинче, Галино моме издава. Туку те најдов Галино, нашето мало овајче. Туку го најдов Галино, нашето мало овајче. Галино, Галинче, Галино моме убава. Галино, Галинче, Галино моме издава. Отидов дома да спија, без тебе кало не мога. Отидов дома да спија, без тебе
dok si šiše rakija, da pija da se napija. Sve dok si šiše rakija, da pija da se napija. Kalino, kalinče, kalinče kalo naspija. Kalino, kalinče, bez tebe kalo zaspija. Силни аплодисменти и грамота за нашите гости от град Сандански. Продължаваме с танц. И то не какъв да е, а сватбарско веселие. Младите таланти, които представят традициите на своето село, са не кои да е, а танцорите от танцова формация Годлевче от Народно читалище Христо Ботев 1925, село Годлево. Заповядайте! Карта ми падна. Žali, ne, roni, sozi mori, krva
бяха танцорите от село Годлево. Аплодисменти! И преди да обява следващата група от същото село, само да напомня на новодошлите да знаят, че там на първата шатра се продават билети за благотворителната томбола. Който не е закупил, да иде да си вземе билети, защото съвсем скоро, няма половин час, ще се тегли томболата.